Днес членът на съдийската колегия на Висшия съдебен съвет Калин Калпакчиев трябва да даде отговори за публикувани уличаващи го фото си във вестник Монитор. На тях той е заснет в компанията на съдийката с образувано дисциплинарно производство и рекордьорка по забавени дела Мирослава Тодорова, както и в тази на бившия правосъден министр и неуспял кандидат депутат Христо Иванов. Осем от членовете на Висшия съдебен съвет поискаха от Калпакчиев обяснение защо претендира, че е борец срещу задколисните връзки в съдебната власт, а сам е уличен в такива. Изслушването му по темата вече беше отложено от четири пъти. Веднъж защото точката беше внесена като извънредна. На предходно заседание на колегията пък, Кълпък Чиев имаше ангажимент зад граница, но изрази претенцията темата да не се обсъжда в негово отсъствие. Последните два пъти пък кадровиците на Темида не успяха да стигнат до точката, която винаги е залагана като последна в дневния ред.